нататък не се прави. Или днес с голяма пломба, председател на парламент, премиер, групи, открихме, защото сме в една група, това, което трябваше да се открие преди 3 години. Ето това е колосални вчера. То пътува, който обича да пътува, където може. Което разбира се трасе, говорим до местреса, месец и половина ще бъде спряна, шофьорите ще псуват, но те правят метка, че тогава ще е Мария Габриел и те видиш ли, някой заблуден българин ще каже, Денко го пусна, Мария го спря. Но такива заблудени българи вече няма, те останаха в историята. Но тези два дни са тъжни за мен. Това може да стане и 3 години. А сега да сме далече, вече минали Кресна, вече минали и готови да види. Това е резултата от застоя. В същото време, това жена дали друго ви интересува, то дори на 6 и 7 не може да има ротация. По чисто техническа причина. Тогава е Конгреса на Европейската народна партия в Букурещ. Ние с Мария и може би една от големите делегации е от ГЕРБ. Евродепутатите са ни там. Ние, така че чисто технически, няма да можем да присъстваме в момента на подобно денахто, тъй това не са успяли да питат. Защото, знаете, лично аз и партия ГЕРБ, даже трябва да изгледа от вече по-спорът, след като вчера беше одобрена в Германия. Ние изцяло ще я подкрепиме в Букурещ. Урсула фон дер Лайен за втори мандат, за шпицен кандидат, както е прието да се казва в Европа, или наш водещ кандидат на Европейската народна партия за предстоящите избори. Сиреч форума е достатъчно сериозен конгрес с избори и аз трябва да гласувам. Как да сме тук. От всичко, което виждам в момента, повярвайте ми, аз съм човек, който обича да изучава противника, да изучава приятелите си, да изучава колегите си. И които ме познават, знаят, че аз уважавам своите приятели, но се отнасям с уважение, респект и към противника. Когато е силен. В момента, днес президента Радев това, което е казал, е вярно, че добър ден да се съгласа с това, което е казал. Отвън изглеждаме като една група хора за радост. Ние не участваме в това, която всячески се бори за постове и да пътува. Сякаш политиката на България, благоденствието на народа се прави в чужбина. Уважаеми колеги, големият майстор лък е да ги докараш в България, да докараш президента Макрон със съпругата си, някой ги във Варна, хората да разгледат Бълчи, Дедината, да познават България, Черно море да ни покажеш къде е Турция, къде е Украина, къде са военните действия. Да направиш среща с Израел.
както знакови визити при Мария Габриела в София от турския външен министър. Включително сериозен човек на министъра на външните работи на Великобритания, да е камера, личния кандидат. Изключително сериозно. Така може да разговаря. Но обмена, ако погледнете, като се обадиш пет пъти на някой да му кажа, кой е поканина, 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 може да е поканина. Важно е като отидеш на това посещение, какво ще подпишеш там? Какво ще допринесеш за държавата? С какво ще се върнеш? Не е само да пътуваш, а с какви решения. Вследствие на моите пътувания, Георг, ти трябва да почнеш да ги разказваш. Ние се преборихме. Берлинският процес да дойде в София. При положение, че България, Гърция и Румъния не участват в Берлинския процес. Той е за държавите, които не са в Европейския съюз. Но толкова силно лидерство имаше България в региона, че колегите съгласиха, и ако си спомняте, премиерската голяма среща беше в София, на външните министри в Скопие. Така се приобщаваха Балканите. Така се правеше добросъседство. Така се правеха тези срещи. Мария Габриел, защото казвам го, защото в медиите хората и те по всякакъв начин искат нещо да пишат, искат нещо да изговорят. Куп социолози, политолози седат на заплати. То дебели да. А няма какво да говорят. И как ще говорят? Те бяха до събота Мария в Мюнхен. Денко беше до неделя. Сутринта Мария замина за Европейски съвет външни работи. Ще дойде утре. А Денко отива в Франция. Тя се прибира от Йордания. Денко заминава в Киев. Макар че ние с президента Зеленски, с Кирил Петков и Делян Пеевски разговаряхме, всичко се знае, но той отива в неделя. Сиреч хората, които трябва да преговарят за ротацията, те не могат да се видят. Които трябва да правят оценка на министри. Толкова са важни тези посещения, които повтарям, особено в Украина, абсолютно, само преди няколко дни, Народното събрание на Украина стана на крака с българското знаме, беше председател на парламента. Между тези 4-5 дена, какво ще се промени? Какво ще стане? Но да се пътува, това било голямата работа, да се пътува. И ние седиме с Кирил Петков и чакаме Денков и Габриел да се разберат, а ние да се разбираме, примерно, за подкрепа в парламента. Виждали ви се сериозно това? И президента Радев ни ошляпа днеска. Абсолютно справо. Изобщо не ги интересува какво се случва в България. Продаваме нещо навън като политики. А те политики са важни за българите. Те питат, хубаво, открихте на Бойко построеното. Шишков откри на Ихтиман и Костенец. Сега днеска тея двете отсечки. И забележете, това, което се застроява и се прави, е на пъти, милиони пъти по-скъпо от това, което ние за преди 3 години щяхме сме построили. Изведнъж тази тема не е удобна. Индексации, индексации, индексации. Що бе, нали сме българи? Преди 3 години цените бяха такива, що не ги достроиха? С тези пари, които му оставиха. Прибраха парите, сега индексират с стотици милиони са индексации. Обаче, медийната среда е такава, че темата е ротация, дали Денков ще е външен министър и сега са се съсредоточили в
още власт. Идва ми на къла един вид, но няма да го кажа. Ми дойде когато Денко при няколко дни и лези, каза, ротацията ще стане много лесна, като ние просто се сменим. Значи, те имат всички министерства, две трети от областните управители, ударно сменят регулаторите и в момента, но по тази тема ще говоря утре, искат да вземат им единственото министерство, за което ГЕРБ отговаря от това правителство, е външното. И Денко вика, много ще е лесна смяната, много ще е хубаво, много гладко ще мине. Бе, ти искаш на бедния му вземеш и ризата от гърба на министерство и как нема ти е гладко. 16-17% одобрение да имаш всички министерства, всички областни управители, повтарям, две трети и ударно се сменят регулаторите и агенциите. И те продължават да фърлят прах в очите на хората през медиите, че видите ли, много били важни регулатори. Ма те днес ги смениха. Голяма част от тях най-важни. Или обясниха как и нататък ще продължат. Какво ще подписваме ние? Какво ще говорим? Направихме добри неща. Все пак има бюджет, има по-малко за общините. Вършихме доста работа в промените в съдебната система. Всички закони, които трябваше да асамблираме, свързани с еврозоната, с Шенген, бяха приети от парламента. Можем да кажем, че тези 9 месеца не са били най-успешните за страната, но не са били и най-лошите. Това ми е оценката. Но от 7-8 март нататък, ако продължим по същия начин, това ще е катастрофа и за двете партии. Имам предвид и ПП, и ДБ, и за нас. Защото просто ние ще отчаяме и своите, и те техните избиратели. В момента те говорят само за постове. Забележете. Само за постове. Кой ще е регулаторите, кой ще е министър, външен специално. Иначе те са готови да дадат министерство. Когато имаш финансовия министър, когато имаш енергетика, икономика, селско стопанство, основните министерства и имаш министър на финансите, абсолютен господар на това правителство и по моя вина. Без един човек от друга партия за заместник на финансите и сега укрупняването, без един заместник, поне да знаем какво става в митниците, в НАП и така нататък. Те регулатори, няма ли ги гледаме? Те не останаха за гледане. А и факта, че 3 години си работят така, правителството на Кирил Петков не ги смени и те си работят. Така че хората, които трябва да водят преговорите, те просто не могат да се засечат от пътувания. Когато се засечат, ако се засечат и след конгреса на ЕНП, да изразим пълната си подкрепа към нашата председателка на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, с цялата парламентарна група, европейските ни депутати, е дано до тогава, макар че тя Мария пак ще е с мен на конгреса, някъде, ако на 3 март национални празник по площада успеят си разменят по някаква приказка, би било голям успех. Голям напредък в ротацията. Ние направихме огромен компромис за България. Огромен компромис. С
първия мандат, първа политическа сила, продължаваща да се отделя на разстояние от тях, заради това, че хората видяха, че тези момчета и момичета, повече момичета, имам преди, които ги ръководят, не това, което си мислиш, Боби, които ги ръководят, казах, се интересуват как да овладеят цялата власт. Буквално цялата. Знаят, че са малки, знаят, че не могат всичко, но точно като едно дебело дете, преяждащо, което тъпче, докато накрая ще повърнат. Само, че ние не можем да участваме в този процес до безкрай. Нахраниха се достатъчно. Хранят се и в момента. Аз ще нося отговорност, ако кажат нещо за външно министерство. Партията им, предвид и аз. Да. А сега се опитват да ни прикачват. Вътрешно било вече на ГЕРБ. Ако беше на ГЕРБ, Младен Маринов щеше да е министър. Калин Стоянов е назначен за шеф на БОПа от кой? От Бойко Рашков. И сега назначение от Бойко Рашков става изведнъж мой. Безспорно последните 2-3 месеца Калин Стоянов, МВР, Живко Копсев, секретар, работят много по-добре. И по Шенген, и по граница, и по всичко, което правят. Но понеже явно не им е изпълнил някоя партийна задача да назначи някой, примерно в Хасково, примерно, и знаеш, той става от ГЕРБ. Аз никога не си го спомням да е минавал, нали, тогава офицерите, които ставаха при нас след Цветанов, после Младен, Терзийски, Иво Иванов, това са Светло Кичиков на Гранична, това са офицерите, които се развиваха при нас. Повтарям, МВР, сега даже и с удоволствие приемам да кажат, че нося отговорност за тях, защото това са хора, които видях, че могат да носят отговорност. Но към момента на назначаването никога не го бях виждал, Кали. Нали, никъде, освен некъде на такъв семинар, в смисъл на служебни мероприятия. Повтарям. Ама бил ваш министър на културата. Какъв наш, ако ще е министър на културата, Тома Биков ще стане Боршов, ще стане Еди Койс. Тези министри, които работят добре, обаче не ги слушат, те викат, да, вземете ги вие. Нали, все едно ни правят някакво отстъпка. Чайте, бе, господа, ние не сме клошари да ни давате. Ние си ви побеждаваме и си взимаме това, което е за ГЕРБ. Няма да ни дават. Може да си дават на Лорер, там да си купуват, продават, не могат да дават на нас. Ние си вземем това, което беше заради компромиса надзето от нас. Така че, мили мои младежи, искам да сте сигурни, че хората в България имат нужда от вас. Те вече знаят, видяха какво могат. Нашите опоненти. Затова ние трябва да си вървиме по нашия път, си помагаме на Украина, си държиме евроатлантическата линия, да си отидеме в Шенген и по суша. Тук Асен може да има право, Василев, от обединяването, ако касае шенгенската сухопътна граница. Той го сподели в интерес на истината. Нека да съм честен, защото иначе не е хубаво. Тази идея сподели с мене и аз му казах, че това е един сложен процес. Ако може да го направи, не съм против. И ако дойде в парламента, ще говоря с депутатите да го подкрепиме. Това е споделено с мен. Всичко останало, което прибират така с пълни шепи, както и кадревото обезпечаване, не е споделено. И ако мислят, че така тихо мълком ще продължат с назначенията
до 6 и 7 март. След това ще дойде на 8 Горския и ще изгони всички назначения, както много пъти го отправя. Така че желая ви приятна вечер, защото удържах си обещанието да дойда, но все пак има и шампионска лига. А вие имате рожден ден на партията, почерпете се, повеселете се и разчитаме изключително много на вас. Видяхте, че вчера става ясно какви милиарди са отишли при Путин. Тук да е ясно, че абсолютно сме възмутени като хора, като партия от това, че го принудиха в килия толкова време да стои Навални. Бог да го прости. Той си дойде като истински руснак, истински мъж да се бори в политиката. Те постъпиха с него, както искаха тези да и постъпиха с нас. Арестуваха мене, Горанов, Севда по същия начин. Хубаво, че все пак сме в Европа. Иначе още с техно стоим в Сибир, докато някоя сутрин се каже, че както на Сечин сина, както на Еди, кой си ви? Как спал, така си заминал. Затова изключително съм възмутен и затова и пръв реагирах срещу това насилие. Хубава вечер.